Това видео е посветено на една от най-горещите теми в света на здравето и храненето – ползите от алкалната вода при лечение на диабет. Здравейте! Аз съм доктор Тиент и днес ще се фокусираме върху това как алкалната вода може да бъде мощен инструмент за подпомагане на хора с диабет да живеят по-здравословно и активно. Диабетът е сериозно заболяване, което изисква стриктен контрол върху хранителните навици и консумацията на течности. Алкалната вода представлява възможност за тези, които живеят с диабет, поради нейните потенциални ползи за здравето. Представям за вас основните заключения от изследвания относно връзката между алкалната вода и диабета. Подобрена чувствителност към инсулин. Някои изследвания са показали, че консумацията на алкална вода може да доведе до подобрение на чувствителността към инсулин, особено при лица с диабет тип 2. По-добрата чувствителност към инсулин може да помогне за по-ефективно регулиране на нивата и глюкозата в кръвта, което потенциално намалява риска от усложнения, свързани с диабета. Управление на нивата на глюкоза в кръвта. Изследванията показват, че консумацията на алкална вода може да допринесе за по-добро управление на нивата на глюкоза в кръвта, особено след хранене. Това може да бъде от съществено значение за хората с диабет, тъй като контролът на постпрандиалните възвишения на глюкозата е ключов фактор за общата гликемична контрола. Подобрена хидратация. Вярва се, че алкалната вода има по-добри свойства за хидратация в сравнение с обикновената вода, поради високото си pH ниво и потенциала си за антиоксидантна защита. Правилната хидратация е от съществено значение за общото здравословно състояние, включително и за лицата с диабет, тъй като помага за поддържането на функцията на бъбреците и регулирането на нивата на захарта в кръвта. Антивъзпалителни ефекти. Предполагаемите антивъзпалителни свойства на алкалната вода също могат да бъдат благоприятни за хората с диабет, тъй като хроничната възпалителност е тясно свързана с развитието и прогресията на диабета и неговите усложнения. Важно е да се отбележи, че алкалната вода не е универсалното оръжие за борба с диабета и не трябва да замества други важни аспекти на лечението, като здравословното хранене и редовната физическа активност. Все пак, добавянето на алкалната вода към здравословен начин на живот може да допринесе със значителни ползи за хората, страдащи от диабет. Ако искате да получите още полезна информация за ползите от алкалната вода, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. Аз съм доктор Тиент. Станете хидратирани. Останете здрави!